Добре дошли в Invoice Hub, вашият интелигентен асистент за управление на разходни документи. Пред вас е контролният панел на Invoice Hub, модерното решение, което революционизира начина, по който обработвате и управлявате вашите счетоводни документи. Този интуитивен интерфейс е вашата отправна точка към света на автоматизираното и ефективно счетоводство. С Invoice Hub цялата информация, от която се нуждаете, е само на един клик разстояние. Независимо дали добавяте нови документи, преглеждате съществуващи или анализирате финансовите си данни, нашият контролен панел ви предоставя пълен контрол и прозрачност. Открийте как Invoice Hub може да трансформира вашите бизнес процеси, спестявайки ви време и ресурси. С Invoice Hub управлението на множество бизнес единици никога не е било по-лесно и сигурно. Независимо дали сте собственик на няколко фирми или счетоводител, обслужващ различни клиенти, нашата платформа ви осигурява ефективност и прецизност във всеки аспект на вашата работа. Тук можете да видите детайлна информация за използването на услугата и вашите права в системата и ясна статистика за използването на AI функциите, както и информация за месечни и общи лимити. Пред вас е сърцето на Invoice Hub, нашият интуитивен интерфейс за добавяне на документи. Този екран демонстрира колко лесно може да бъде управлението на вашите счетоводни документи. Качвайте снимки или PDF файлове на фактури, дебитни или кредитни известия. Няма значение от ръкопис или машинен текст. Invoice Hub разпознава всичко. Използвайте Drag and Drop или камерата на вашето устройство, за да качите нов документ. Нашата AI технология автоматично извлича ключова информация от документите. С Invoice Hub процесът на въвеждане на счетоводни документи се превръща от досадна задача в бърза и ефективна операция. Нашата платформа е проектирана да спести вашето време и да минимизира човешките грешки, позволявайки ви да се фокусирате върху стратегическите аспекти на вашия бизнес, без значение от цвета и размера на текста или ръкописа. Invoice Hub разпознава всичко. След успешното качване и обработка на вашите документи, системата не само извлича данните, но и извършва серия от интелигентни проверки, за да гарантира точността и съответствието на информацията, като например проверка на ДДС номера и съпоставяне на ДДС номера с името на фирмата на документа, както и автоматична проверка на съответствието между данъчни ставки, суми и общи стойности. Обща валидация на фирмени данни, както множество други валидации за осигуряване на пълнота и коректност на данните. Invoice Hub не само автоматизира въвеждането на данни, но и значително намалява риска от грешки, като предоставя интелигентен слой за проверка и валидация. Това ви позволява да се съсредоточите върху анализа и вземането на решения, вместо върху ръчната проверка на данни. С Invoice Hub точността и съответствието са гарантирани, спестявайки ви ценно време и ресурси. Във вашия контролен панел имате мощен инструмент за менажиране на контрола на достъпа, прецизно задаване на права и роли. Кой потребител с какви права? Дали някой може само да добавя нови документи, или пък да вижда всички, или само добавените от него. Имаме и различни интеграции, например с Slack и Google Drive. Ако изберете интеграция с Slack, при качване на документ има опция картинка от документа да се сподели в общ канал в Slack. Ако изберете Google Drive, системата допълнително ще репликира всеки документ в подпалка в Google Drive с име, текущия месец и година. Представяме ви една от най-мощните функции на Invoice Hub – нашата интелигентна система за търсене. Този инструмент трансформира начина, по който намирате и анализирате вашите счетоводни документи. Ключови предимства на нашето търсене – това е многоаспектно търсене. Намерете документи по име на контрагент, продукт или услуга. Търсете в съдържанието на прикачените документи, бързо откриване на информация в огромни масиви от данни, разбиране на връзките между различните елементи във вашите документи, предлагане на релевантни резултати, базирани на контекста на търсенето.